Make the ground shake. И здравейте, аз съм Victory Best и днес ще ви покажа откъде да се сложите и как да се сложите мап на Майнкрафт. Обещах ви миналия клип, че ще ви покажа как. Така, отваряте си браузъра и пишете Planet Minecraft. Ето, текстчер, пакове, скилове, всичко има. Така, отивате на Project. Така, и така, ето, и тук има най-различни мапове. Така, сега кой мап да изтеглим? Ще стеглим този мап. Щом тук има долан, значи може да се тегли. Ето, цъкаме тук. Така, и сега да го теглим. Ето, от тук се тегли. И го теглим. Ето го тук. Така. Ето го. Мапа. Така. И вече и вие имате мапа, ето го. Така, и влизате в процент up data. Така, процент up data. 5%. Ето тук Minecraft. Точка Minecraft. И отивате на тук Save As. И тук може да го копирате и да го сложите тук, а може и така да го изърпате. И също да го сложите. И готово. И сега да видим дали е станало. Така. Сега само да чакаме да зареди. Ето. Така, сега да се напишем. Напишем ника. Play. И така. И сега съответно ще видим дали сме с този мап. Но според мен ще сме. Знам, че ще сме. Що ще ви показвам, че сме. Така, сега да зареди. Така. Нещо не се вижда на мишката. Така, добре. Ето го. Survival Island, Simple Maze. Така се казва, Simple Maze. И така играй в избрания свят. И сега ето го мапа, оттам влизате. И ето го мапа, който изтеглихме. Ето. Simple Maze. Тук има правила, рулес. Дали използваме креатив. Как? Без креатив, без survival, не знам. Така, Brickblock, така, The Art Traps, Baylor, Have Fun, Please Slow, The Rules, If a Break и такива най-различни правила. И това беше от мен, дано съм ви помогнал. И чао, до следващия клип. Бай-бай.